Как е? Аз съм Саша Войчков и в следващите няколко минути ще си поговорим за моите 10 добри съвета как да се подготвим за високи фрилансърски доходи от Upwork. Бих ги дал тези съвети на всички от тези хора, които в последните дни ме питат един и същи въпрос: как да стартираме? Фокусирам се върху Upwork, понеже той е някъде по средата на спектъра работа на трудов договор и работа на свободния пазар. Хем си фрилансър, хем нещата на платформата са малко или много добре подредени за теб, така че е много по-лесно да се ориентираш и да си намираш проекти, ако си напълно начинаещ. Когато говорим за Upwork, има два типа хора. Едните грам идея си нямат за какво става дума, грам идея си нямат, че трябва да се отчитат на някои, че трябва да плащат данъци, че трябва да плащат осигуровки. Те си мислят, че просто могат да си направят регистрация в Upwork, да си попълнат профила и да почнат да работят, да почнат да кандидатстват за проекти, да почнат да пращат оферти и не дай си Боже да печелят пари, защото ако вземат, че спечелят някакви добри пари, това може да им създаде някакви доста проблеми с данъчните, понеже си има правила. Първо не можеш да си фрилансър без да имаш фирма или да си регистриран като упражняваш свободна професия. Второ, не можеш да работиш в Upwork без да си регистриран по ДДС. Не ти трябва пълната регистрация по ДДС, има там един специален режим по член 97А от Закона за ДДС, при който си само частично регистриран и трябва да внасяш данъци за комисионите, които ти удържа Upwork. И трето, имаш нужда от счетоводител, който да ти попълва документите за осигуровките, за събирането на ДДС-то, за годишните данъчни декларации. Често казвам, аз се смятам за интелигентен човек. Преди да започна сериозно да се занимавам с фрилансинг, направих добро задълбочено проучване, как да се регистрирам, какви документи трябва да попълвам, как да си вода приходите и разходите, какво трябва да отчитам пред данъчните, и вероятно бих могъл да се справям с тези неща сам, понеже когато си фрилансър и си регистриран не като фирма, а като самоосигуряващо се лице, тогава счетоводните правила са доста облегчени за тебе и не е задължително да следваш законовите изисквания, които следва една фирма ЕООД или ЕТА или някакъв друг там формат, но отнема време, винаги има възможността да объркаш нещо, понеже не си специалист, и често казвам, материята е толкова завъртяна, толкова измислени термини се използват, че е много лесно да сгафиш, ако не си вътре в нещата. Затова не можеш просто да започнеш, не можеш просто да се регистрираш и веднага да взимаш проекти. Другият тип хора пък яко преувеличават предизвикателството. Те си мислят: боже, сега как ще се разправям с тия данъчни, счетоводители, декларации, осигуровки. Аз още нямам проект, за който да ми платят. Те искат осигуровки на 780 лева да плащам. Какво е това нещо? Как ще говоря с тия клиенти на английски? Как ще се отправям? Как ще обменям идеи? Часовата разлика. Въобще, и как ще се справям, като няма кой да ми дава наклон какво да правя? Как ще се справям, като сам си определям всичко, и графици, и задачи, и просто нямам идея. Обаче пък искам да съм фрилансър. Много ми харесва идеята да съм свободен, да си правя каквото си искам, да нямам фиксирано работно време. Да, фрилансърството има своите предимства, но има и своята цена, и цената е доста висока. Всъщност цената е равна на това да работиш на трудов договор, защото когато работиш на трудов договор също плащаш висока цена. Когато си на трудов договор си обречен винаги да си под един определен таван, над който не можеш, в много малко фирми можеш
можеш да щупиш и да се изкачиш по-нагоре. Само в големите корпорации вероятно има тази възможност да забогатееш истински, да определяш в графиците си, да определяш времето си, и дори в големите корпорации тези предимства идват с изключително много отговорности, да ръководиш екипи, да следиш дали си вършат работата, да правиш отчети, да отговаряш за резултати и така нататък. Докато при фрилансърството тази цена я няма, свободен си още от ден едно, определяш всичко, определяш ежедневието си сам, не трябва да даваш отчети на никой, не си длъжен да работиш с никой, не си длъжен да отговаряш, само когато поемеш проект, разбира се, трябва да дадеш на човека това, което си поръчал, трябва да удовлетвориш изискванията му, но това е от началото до края на проекта. През останалото време никой не може да те пипне за нищо. Така че фрилансърството не е за всеки, има предимства, може да ти донесе изключително много удовлетворение и свободата да се занимаваш с много странични неща, освен проектите, с които си изкарваш парите. Но от друга страна, трябва и да се оправяш с бумащини, трябва да поемеш отговорност за живота си. Решението, разбира се, не е чак толкова сложно, особено когато има платформи като Upwork. Всичко е въпрос на това да се подготвим, да се образоваме, да направим проучване, и когато сме наясно с детайлите, тогава пак го има това притеснение, как ще се справям, ще ни потръгне ли, няма ли да ни потръгне, ако се проваля, но от друга страна се чувстваш самоуверен, знаеш какво правиш, знаеш, че си има точно определени изисквания и щом ти ги изпълняваш, значи шансът да успееш е доста по-голям. На първо място, първия съвет, разбира се, да говориш добър английски език. Просто няма как да работиш с чуждестранни клиенти, ако не говориш добре на английски, особено ако говорим за клиенти от Холандия, от Белгия, от Франция, от Испания, от неанглоязични страни, защото тогава трябва да се справяш и с техния диалект. Ти имаш диалект, те имат диалект, и двете страни малко трудно се изразяват, съответно може да се получат доста недоразумения, затова трябва на едно задоволително ниво да се знае английски език. С англоязичната публика, с англоязични клиенти се работи малко по-лесно. Те са свикнали да общуват с най-разнообразни хора от целия свят. Идват от мултикултурни общества, в които постоянно се сблъскват с индивиди, които не се изразяват добре на английски. Така че те са малко по-подготвени да те разберат и да не го приемат толкова навътре, ако бъркаш нещо и ако се изразиш по грешния начин. Но при всички случаи трябва поне на разговорно ниво да можеш да се изразяваш както писмено, така и говоримо. Втория съвет е, преди да започнем своята фрилансърска кариера, да съберем някакъв фонд спестявания, някакъв фонд за черни дни. Идеята е да имаме достатъчно пари да си плащаме сметките поне за 6 месеца. Това включва да има храна в хладилника, да платен тока, телефона, парното, интернета задължително. Разбира се, винаги можем да си смъкнем разходите, ако планът ни е да напуснем работа и да станем фрилансъри, което е доста рисковано между другото, тогава трябва рязко да си смъкнем за известно време стандарта на живот и по този начин с по-малко количество спестявания да можем да издържим по-дълго време, докато се разработи бизнесът ни. От друга страна, ако правим плавен преход, при който хем работим на трудов договор, хем работим с клиенти, тогава нещата ще се случват доста по-бавно, има доста по-голяма вероятност да се откажем по някое време, но от друга страна си имаме сигурния доход, който ни подкрепя в начинанието. Третия съвет, който бих дал извън ученето на английски и създаването на фонд, е да се регистрираме задължително като упражняващи свободна професия. Може и като фирма, може да си регистрираме едно ЕООД, може и като упражняващи свободна професия. Според мен,
ако се регистрираме като фрилансъри, е малко по-лесно, защото има по-малко изискване от счетоводна гледна точка. Съответно, счетоводните услуги излизат по-евтино. На мен ми излиза към момента, мисля, 80-100 лева, нещо от този сорт ми излиза всичкото счетоводното обслужване. Съответно носиш солидарна отговорност. При ООД-то носиш ограничена отговорност, само до размер на капитала, но пък и в Upwork не можеш да работиш като фирма. За да работиш като фирма трябва да се регистрираш агенция и доста от обявите се посочва изрично, че искат да се работи с фрилансър, а не с агенция. Отделно като нямаш отзиви, проекти и изобщо някаква история на платформа, тогава като агенция би било още по-трудно да хващаш добра работа. Така че щеш трябва в началото да се регистрираш поне като упражняващ свободна професия. Регистрацията става много бързо. Трябва да имаш някаква тапия, някакъв сертификат или диплома от университет. Носиш я там и се регистрираш, когато си искаш специалност. Не е задължително да бъде свързана с специалността, която ще упражняваш в Upwork, понеже веднъж след като се регистрираш можеш да правиш каквото си искаш, но бюрокрацията изисква това, което ти пише на тапията, точно за това да се регистрираш. Много тъпо изискване. Дори ако занесеш сертификат на английски, ще ти поискат заверен превод на този сертификат. Не може сертификати на чужд език да представяш. Аз имам много интересна история, като се регистрирах. Исках да се регистрирам като програмист. Те ми казаха не може, нямаш образование на програмист. Следователно исках да се регистрирам като специалист по дигитален маркетинг. Те ми казаха не може, трябва да си завериш сертификатите по дигитален маркетинг, трябва да ти заверен превод. И съответно аз извадих дипломата по бизнес администрация и казах ето, регистрирайте ме като бизнес администратор. И тя жената така странно ме изгледа. Няма такова нещо в нашата система като бизнес администратор. Но в крайна сметка намери някаква специалност, регистрираме като консултант по нещо си там. Не помня точно какво записах точно в декларацията. Така че това е предизвикателството, когато се занимаваш с предприемачество. Всякакви хора от държавната администрация имат всякакви изисквания към тебе, които си длъжен да изпълняваш. Четвъртия съвет е, че освен регистрация като свободна професия, трябва да имаме и регистрация по член 97А от Закона за ДДС или пък пълна регистрация, ако решим. Аз лично съм регистриран по член 97А, което означава, че когато Upwork ми начислява такси, след това си изчислявам ДДС-то върху тези такси и си го внасям в държавния бюджет, т.е. моята счетоводителка изчислява таксата и ми праща документа, който оказва каква сума да внеса. И тук идва следващия съвет номер 5. Трябва да имаме счетоводител. Общо взето цените не са чак толкова високи, понеже става дума за малко на брой фактури, не става дума за фирма, не става дума за много клиенти, не става дума за някакъв тежък бизнес. Обикновено цените върват между 60 и 150 лева, зависи от това колко тежка е фирмата и счетоводителя, към който се обръщате. Но обикновено доста счетоводители приемат работа странично извън техните фирми и предлагат доста изгодни цени. Както казах, аз плащам мисля, че 80 или 100 лева някъде. Фактурите от Upwork, понеже такава ми е професията, са около 4, 5, 6, 7. Не става дума за голям документооборот. Дори когато доходите са ти прилични, пак не става дума за огромен документооборот. Така че няма и причина да са високи цените на счетоводителите. След като говорим английски, имаме спестявания, регистрирали сме се по всички изисквания, наели сме счетоводител, сега вече идва момента да се регистрираме в Upwork. Upwork, разбира се, също има изисквания. За да работим по проекти там и да вдъхваме доверие, трябва да си верифицираме акаунта. Това означава да минем една процедура, в която споделяме снимки на личната си карта, след това си снимаме в реално време лицето и накрая Upwork решава дали ще ни приеме на платформата или няма да ни приеме. Ако сме описали добре специалността си, ако сме описали добре какво ще правим, какви услуги ще предлагаме
И ако сме въвели коректни данни, тогава не би трябвало да има причина Upwork да ни откаже регистрация, да ни откаже верификация. Макар че съм чел в интернет, че тези неща се случват се, така че трябва да сме много внимателни каква информация въвеждаме и най-вече тя да отразява реалността, информацията да отразява реалността, така че да няма причина някой да си мисли, че нещо сме излъгали. Правим си профила, след това идва ред да попълним описанието на профила, т.е. да добавим снимка, да опишем нашите услуги. Тук е много важен маркетингов момент да го направим по начин, който привлича правилните клиенти, понеже всеки път, когато кандидатстваме по дадена обява, всъщност клиента ще натисне линка и ще ни прегледа профила, ще ни прегледа ревютата, ще ни прегледа портфолиото и чак след това ще реши дали да ни покане на интервю. Затова има специални стратегии, по които да изброиш с какво се занимаваш по най-въздействащия начин. Тепърво ще си говорим в този подкаст как да пишем подобни описания, как да пишем оферти, как да се представяме по възможно най-добрия начин. След като си попълним профила, идва ред на това да добавим елементи, добавим проекти в портфолиото си. Това мисля, че го писах в предишния си нюзлетър, който беше онлайн преди няколко дни. Говорих за портфолиото и в предишния епизод на подкаста. Много е важно да сложим в това портфолио точно проектите, които бихме искали да печелиме. Ако нямаме такива проекти, тогава можем да създадем някакви собствени проекти. Важното е да изглеждат професионално и да е описано какво точно сме правили по тях. Не е чак толкова важно да са реални проекти, но трябва да демонстрират уменията ни. И след като си попълним портфолиото, вече идва ред да кандидатстваме. Значи, какво направихме до сега? Проговорихме английски, имаме спестявания, които да ни държат над водата поне една година или 6 месеца. Регистрирани сме, имаме верифициран профил, счетоводител очаква фактурите, попълнили сме правило описанието си, попълнили сме портфолиото си, сега вече идва време да подаваме оферти за проекти. Това е доста интересен процес, който не може да се опише изцяло в това кратко издание на подкаста. Ще трябва да направя специално нов епизод, но като цяло преглеждате какво се търси в момента. Има десетки страници, десетки или стотици проекти, по които можете да кандидатствате. Преценявате възложителя дали е надежден, дали има регистриран платежен метод, дали има предишни договори с други фрилансъри, какви оценки са му давали, как си написал описанието на проекта. Проекта представлява ли нещо, което ще свършите изключително добре. И общо взето кандидатствате по 3, по 4, по 5, по 6 на ден, колкото намерите, за толкова кандидатствате, защото тук в началото е много въпрос на числа, понеже нямате ревюта, нямате предишни истории на платформата, трябва да кандидатствате за по-малки проекти, с по-малки бюджети и съответно трябва да кандидатствате по проекти, представени от по-неблагонадежни клиенти. Предполагам клиенти, които са нови на платформата, както и вие сте нови. Но това е реалността. Започвате с малки проекти от неблагонадежни клиенти, борите се за отлични ревюта, 5-звездни ревюта с хвалебствени слова и когато съберете 5-6 добри проекта с хубави ревюта, вече можете да кандидатствате по разни задачки, които са от сериозни клиенти, за които вече имате по-голям шанс да ви обърнат внимание. За тези неща първо ще говорим в допълнителни статии, в допълнителни нюзлетъри, в допълнителни издания на този подкаст. И последния съвет, който бих дал на начинащия фрилансър е да започне да се образова на маркетинг теми. Задължително. Дигитален маркетинг, как се пишат имейли, как се пише блог статия, как се намират клиенти, как се избираш ниша, как се пише оферта, как се комуникира с клиента, как се преговаря с клиента. Всичко това не е задължително, но когато ги знаете и не ги учите в движение тези неща, тогава е много по-лесно се договаряте за възможно най-добрите условия
на работа. Реално тогава, когато владеете и маркетинговата страна, и професионалната страна, едва тогава вече ще изпитате истинското удоволствие от фрилансърството, понеже хем по-лесно ще си намирате клиенти, хем по-лесно ще работите с тях, хем по-добри проекти ще си намирате, хем повече свободно време ще имате и така нататък. Трябва просто хем да вършите добра работа, хем да сте добри маркетьори. Като обобщение, за финал бих добавил, че има два типа хора, начинащи фрилансъри. Едните подхождат лековато и рискуват да си докарат проблеми, а пък другите са твърде загрижени, твърде много умуват и преувеличават трудностите, с които ще се сблъскат. Говорихме за 10 добри неща, някои от които трябва да направим преди изобщо да се регистрираме на платформата. А в случай, че ви харесва да дискутираме подобни теми, тогава ще ви предложа да се абонирате за моя имейл бюлетин. Можете да го направите като посетите https://expertspub/freegift expertspub free gift. Ако го направите, не само ще получите интересен подарък, който ще ви помогне допълнително да развиете фрилансърския си бизнес, но и ще получавате известие, когато публикувам нов подкаст, статия или друго полезно съдържание. Благодаря ви за отделеното време. Финал!